Se eles transportam novo automobil, а защо не нещо по-различно? Купуваш Мерцедес, искаш BMW, купуваш нещо изобщо. В днешното видео ще ви разкажа за Dodge Magnum. Dodge Magnum се предлага на пазара с няколко вида двигатели. Първият двигател, който е XE, то е най-слабият двигател, 2,7 литрови, V6, 190 конски сили, след това следва SXT, 250 коня, 190 кВт, 3,5 литрови V6 двигател. Качваме още по-нагоре RT, мощният двигател, който е 340 коня, 5,7 литрови Hemi V8. Както чувате V8, и тук скачаме на най-мощният двигател, който се предлага Dodge Magnum. Това е SRT8, 425 коня, 6,1 литрови двигател, който е най-мощният за този модел. 6,1 литровия двигател, който 425 коня, се предлага Dodge Magnum само от 2005 до 2008 година. Единствената разлика, по която се различава Dodge Magnum от Chrysler 300C, е предната броня. Тя е цялостна, хронирана. Ето, тя е цялостна, хронирана. Колата разполага с много добри фарове, има ангелски очи. Дори и тази 18-ка хронирана джанта с тази огромна гума, която е 225-60-18, стои малка на този автомобил. Много често хората, които в Америка и в Канада карат такива автомобили, те и карат с 22-24-цоловите джанти, които са доста огромни. Те са горе-долу до тук и се повдига колата доста много. Но за нашите пътища в България знаете, че няма как такава гума. Първото нещо, което такава гума не се продава. Много от конструкцията на този автомобил заприлича на Mercedes, или така наречено Dodge Magnum или Chrysler 300C американския Mercedes. Тук също е базирано на хаосно на Chrysler 300C, което мога да видите, климатика е с копчета. Единствено, което няма, само тази кола в момента няма, може би други коли нямат, но повечето коли имат. Голямата оригинална навигация, която е ето толкова за Chrysler 300C, която е същата за Dodge Magnum. Дори тук може да видите скоростната кутия, както всяка една кола, има си паркинг. Задна скорост, свободна, неутрална, D, предната, трета, това е само трета скорост, и L, това е при спускане на наклон, ви задържа спирачка. Автомобила е много готен, повечето автомобили са с километраж с мили, но както всяка една кола си има малките километри. Колата разполага с люк, много удобна, пълна кожа. Нормален климатик. Ръчната е крачна, след това от тук се дърпа, базирано на Mercedes. Изцяло Dodge Magnum се произвежда като комби, седан няма за тези автомобили. Най-важното нещо за един автомобил в багажника, колко е голям. Сега ще проверим.
какво става на въпрос. Има много голям багажник. Ето тук някакви екстрима. А тук се вдига примерно. Носите много чанти, нали? А тук се пуска, цък. Тук не слагате чанти, да не ви мърдат. Тук също мога да се бутна още назаде. Ето тук се отваря. Резервната гума. Колата е тунинг пакет. Ето тук мога да видите, дори и праговете. Това зимата, ако има много сняг се сваля, няма проблем да не се чупа. Колата има много приятен цвят. Памелион зелен. Подъгъл се променя цвета.